Сладоледената история Филип Филипов, Основно училище Александър Георгиев, Коджака Фалията Годината бе 2356 и на планетата Тралалала бушуваше най-силната сладоледена лятна бура в историята на Вселената. Всички жители се бяха въоръжили с кофе и гребла и се опитваха да почистят къщите си от лепкавото лакомство и да го пребират в огромните си фризери за зимата. Децата се криеха от родителите си и ядяха колкото се може повече. А пък родителите се криеха от децата си да хапват, тъй като до сега им се бяха карали да не прекаляват със сладоледа. Единственото чудовище, което не се радваше на сладоледената вакансия, беше чики. Като малък беше развил алергия към лактоза и сега тригълната му глава не смееше да докосне десерта. На няколко хиляди светлинни години от Тралалала се намираше една малка, самотна планета на име Трън. Никой не искаше да живее на нея, защото цялата й повърхност беше бодлива и имаше формата на голям Трън. А на една от най-остреди планини се криеше злият учен, доктор Мрън. Доктор Мрън беше избягал от Тралалала преди 100 години. Защото тогава и тя била толкова мрачна и скучна. Но една година след неговото напускане на планетата се заселили бразианците, днешните тралаланци. И те е направили толкова хубава, че сега цялата вселена им завиждала. А доктор Мрън направо не се побирал в кожата си от яд, че е трябвало да пътува толкова далеч и да живее сам, тъмно и будливо. Затова се опитвал да направи какви ли нега дори на тралаланците. В деня на следобедната буря, Мрън бил в особено лошо настроение. Той всеки ден пускал своя мега далекоглед и когато видял планините от сладолет и щастливите тралаланци, решил да отрови сладоледа и да ги направи сърдити и мрачни завинаги. Насочил лъчите на сърдито датъра към тралалала, и го пуснал на пълна мощност. В момента, в който траваланците хапнали сладолет, усмивките се изтривали от лицата им и започвали да се карат. Когато Чики видял как се карат другите, си помислил, че някой може би е отровил сладоледа, защото той бил единствения в добро настроение. На Чики му хрумнала една идея. Видите ли, Чики не бил кореняк, трълалаланец. Преди 30 години той долетял от планетата Трън, където е бил създаден от доктор Мрън като тайно оръжие-шпионин. Но тогава бил все още малко пиле и забравил задачата си. В този момент нещо блестящо привлякло вниманието му. Сърдито датерът бил толкова силен, че Чики го видял и веднага се досетил кой е са след след използвал суперсилите си за между планети и отлетял към Трън. И понеже бил толкова едосан на Мрън, се преземил толкова тежко, че всички бодли на Трън опадали, а сърдито датърът се повредил и спрял да трови сладоледа. Чики хванал Мрън за ушите и го накарал да се извини на тралаланците. Като за наказание, докторът трябвало да изчисти малката си сива планета – а траваланците, понеже били много добри, му помогнали да направи трън хубав за живеене.